Абе, искам да ви разкажа една кратка история. Приспи ме. Преди няколко години моя приятел, бивш приятел, с който съм била 5 години, отиваме на екскурзия в Египет. И имаме 3 дни круиз по Нил. И на кораба, един много голям кораб с 2 басейна отгоре, много як. Ние сме в една стая, нали, спалня с баня и с тоалетна. И влизам аз в банята последната вечер да се къпя и виждам как копчето на казанчето за тоалетната мърда. Ти сега нарочно ли? Не, защото е подобна историята. Навеждам се и виждам едно око. Господи. И изправих се рязко, пак и пак се навеждам и окото пак и то се навежда. И в крайна сметка какво се оказа, че служителите на кораба там им било машинното и редовно си слагали там млади двойки, гаджета, някакви момичета, момчета и си воайорстват хората. И на мен ми наредиха в 3 часа през нощта по целия коридор на кораба, ми наредиха може и 30-40 човека, мъже. И ме пита там, който е някакъв генерален менеджер. Окото да го разпознае. Да разпознае окото. Не. Те са всичките еднакви, вярвате ли ми? Такива базици ядях след това, вече сме по летищата, защото бяхме българска група и сме по летищата. Ти са единствено ги наплаши повече. Да. Не, мисълта ми е това, че това си някакви хора, които са си на работа.